Го поискахте, аз го правя гриморок за тази приказна визия. Взимам си базичка за грим и я нанасям с плоска четка върху целия клепач. Хубаво я разнасям, да има навсякъде, под окото включително, дори с пръщи разнасям. Сега си нанасям с пухкава четка бежево върху цялото око, за да фиксирам. Със същата четка взимам кафяво светличко и го нанасям в свивката. Взимам по-тъмно кафяво с друга четка и продължавам да нанасям в свивката. Сега взимам базата и с нея правя кът криз. Това е най-добрата база, наистина, ако купете си я, няма да съжалявате. Сега си взимам зелена очна линия и с нея подчертавам мръбчето, където се получава кът криса. Сега взимам глитър база и я нанасям върху целия клепач. Къде? Върху цялата част от кът криса. Сега си взимам глитер и с такъв инструмент го нанасям върху целия клепач. Сега си взимам лилава очна линия и както виждате я изчертавам. Сега извивам мигличките, нанасям спиралка, нанасям лепило за мигли, това е на шийни, е страхотно. И сега си взимам цвят, който да нанеса под окото. Това е кафениково смесено с розово. Ами ето, почти забравих. Бях сложила едни пеперутки ето тук. И сега ще ги сложим. Ето това съм си го купувала на някаква разпродажба от Синсей преди 2 години. Не знам дали вече ги има, но потърсете някъде из китайските магазини и китайските сайтове. Има стотици такива, даже и по-хубави ще си намерите. Най-добре е да ги залепите с лепило за мигли, но аз така или иначе ще излизам с този грим и няма да ходя с пеперутките, затова няма сега да си слагам, но използвайте си лепилото за мигли, наистина ще помогне да се задържат повече. И така, хващам си пеперутката и я слагам тук. Вижте колко сладко става, чакайте да се приближа. Така, тая пеперутка трябва да е по-нагоре. Така че стана много сладко. Това беше визията. Надявам се да ви е харесала. Искате ли да правя повече такива приказни визии?